притеснявай. Аз знам, че всичко ти е в главата, така че аз не се притеснявам, каквото се сетим. Ще гледаш мене, няма да се притесняваш. Да започнем с самото начало. Кога и как е създаден ансамбъла? Ами сега след един месец ансамбъла вече навлиза в 35-та си година от създаването и ще се готвим за юбилей 35 години. Това по принцип е една възраст, която вече предполага при хората някакви успехи, някакви постижения. Вие какво си спомняте преди 35 години? Спомням си стотици, хиляди деца, които са минали през този ансамбъл, хасковски деца, и всяко едно просто е оставило следа в ансамбъла и всяко едно е записано в тези летописни книги с участията си, с изявите. Ансамбъл е мащабен, може би един от най-големите ансамбли в Южна България. В момента играят 198 деца и те са от всички училища и градини в града. Разделени са в 5 възрастови групи. Най-малката групичка е танцова формация Искрица, в която участват 5, 6 и 7 годишни дечица. Следващата, по-големите, е детска танцова формация и концерт. На какво се учат толкова малки деца, като дойдат при вас? Да правят първи стъпки в танцовото изкуство, да се учат на позициите, на ръце, крака, да свикват със стойката, да учат първите движения вече, да се заучават първите движения на фолклора. Следващата група? Следващата група са детска танцова формация Пламъче, които са 2, 3 и 4 клас и там те са вече концертна група, излизат и на сцената и при тях правим вече и танци, сценично разработени танци. Те са доста по-подготвени. И нататък следва групата танцова формация Жарава, които са 5, 6, 7 и 8 клас, тинейджърската възраст. Това е и всъщност и една от най-масовите групи. Там се играят и по-сложни неща, вече и камерни неща прибавяме, които са най-сложните танци, защото се изисква артистичност. И тази група участва най-много в концерти. След това по възраст следва женска танцова формация Грация, която се състои само от девойки. След тях е най-голямата младежката група, която е танцова формация Огнени ритми. Наскоро ги измислихме тези имена и гледахме да започнем от Искрицата и да завършим с огъня и така да палим децата, че да обичат българския фолклор и чрез имената на групите. Танцова формация Огнени ритми са най-големите танцори от 9, 10, 11 и 12 клас и естествено, че на тяхния гръб лежи най-сложният репертуар и те също участват във всички концерти. Има приемственост в състава, има и традиции. Как ги поддържате толкова години? Ами традицията сме си я създали наистина през тези 35 години и все нови деца се записват, дори не можем вече да ги побираме в залата. Залата ни се оказва тясна, само тази година са се записали 69 деца и даже и тази вечер, когато сте ни вие на гости, имаше 3 деца новозаписали се. Много желаещи има. Никое дете не връщаме, защото искаме колкото може повече хасковски деца да се учат на това хубаво българско изкуство. Сама за себе си как си обяснявате този нестихващ с годините неспиран интерес? Ами, в нашия ансамбъл им създаваме добри условия на всяко дете. Всяко дете получава репетиционно облекло за всеки сезон. 4 вида репетиционно облекло има всяко дете. На всяко даваме по 5 костюма от 5 етнографски области, с които се представят на сцената. Всичко, каквото е необходимо, те го получават тук. Работим с любов с тях и те затова не се отказват. Забелязах, че настроение много има в залата. Как се поддържа постоянно това настроение и у вас, и у децата? Лесно ли е? Не е лесно, но предизвикваме го в тях. Най-напред го създаваме в нас, за да го предадем на тях. Значи това е едно от най-важните качества, които трябва да притежава всеки ръководител.
Така е. И с тази огромна маса работя с помощници. На всяка група си имам помощници. Надежда Димитрова е главният помощник, ръководител. След това Нели Данчева и Цвети Райкова. Те ми помагат във всички групи, за да можем да ги овладеем и да качествено и с любов да работим с тях и да постигаме. Сега, в чест на 35-ти рожден ден, какво, предполагам, подготвяте нещо, с което да изненадате и родители, и зрители, и самите деца? Готвим цялостен спектакъл за 35 годишнината, но този концерт ще се състои до година. Сега навлизаме, а следващия сезон, искам да кажа, ще бъде юбилея. През тази година създадохме и клуб за народни танци "Веселие", където играят родителите на децата. И всъщност сме владяли няколко поколения тук. Идват и се учат и малки, и големи. И за рождения ден, който въпреки че ще бъде до година, какво ще си пожелаете? Ами, преди всичко искам да кажа, че ансамбъла участва във всички градски мероприятия, в концертите, както и в други градове, в Пазарджик, град Болярово до Бургас са ни канили. Сега за Коледа ни канят в София да изнесем коледен спектакъл. И съответно имаме и награди, национални, международни. Те са на тези витрини. От всички тези многобройни награди, само 2 са сребърни, всичко друго е злато. А пък на картата сме отбелязали с знаменца държавите, в които е бил ансамбъла. И те обхващат вече, ходенията ни обхващат вече 3 континента. През 1984 година национално жури, на републикански фестивал, национално жури връчи на ансамбъла званието представителен ансамбъл на България и ето го диплома там от Комитета за култура за това звание. А през тази година се явихме на национален конкурс и международно жури връчи на ансамбъла отново звание представителен, но на Световния съюз за фолклор към ЮНЕСКО. Така че в чест на юбилея това всъщност го смятам за най-голямо постижение. Добре, благодаря. Аз това да въртя слушата да сеяш от това, което си намислила, още малко много по-остана. Пък и малко да се свикнеш. Пред децата съм емоционална. Ей сега, вие какъв с